Хора, днес ще играем Майнкрафт. За първи път качвам видео, което не е свързано с Sims. Така, нека да започваме. Да не ви се обяснявам. Създаване на... Хора, чакайте само да видя. Само да си видя световете. Окей, мисля да създам нов. Да, мирно искам да е, защото хора, после ще ставам по-нагоре. Окей. Хора, ето това е мястото, на което се спалнах. Буквално там има ледница и не искам да ходя, защото може някаква полярна мечка да ме изяде. Буквално тук е жива ледница. Няма какво да говоря. Вие виждате. Мисля да ходя натам. Да, натам ще ходя. И без това съм чувала някакви неща, че ако следваш реката, може да намериш село и се надявам да намеря. Така ще от тревата събирам семена за кокошките. Аз съм цяла кокошка. От никъде не е паднало никакво семе. Буквално се притеснявам да не ми изкочи нещо от някаква пещера. Да не ми изкочи някакво зомби или скелет. На тази ледница защо се спал на най-гадното място от всичките, дето е имало на света? Аз се спалнах до ледницата, сега до пустинята. Не, наистина хора, кажете ми какъв е този късмет. Ако намеря нещо по-интересно, ще се включа. Хора, нищо не съм намерила, не знам даже защо и се включвам. Не мога. Тък му бях казала, че нищо не съм намерила, а аз намерих тази къща. Това, ако не е яко, обяснете ми. Какво е? Да, най-доброто. И взимаме и тези двете ябълки. Хора, буквално бях се обяснявала, че нищо не съм намерила, че нямало смисъл да се включвам, а пък аз намерих село. От това по-яко няма на къде. Буквално не знам защо съм така. Бях си оставила телефона за малко и може би малкият ми братовчет го е пипал и за това съм така. Сега ще се върна отново в ония живот. Само да слеза по-надолу. Това е много яко. Не мога. Как да си го оправя? Настройки. Да, то е по нещо. Аз не съм пипала нищо. Ето го Айрън голема. Така, сега ще съм във всяка една от къщите. Добре, тук имам легло. Тук няма
нямам тук никакъв съндък. Аз търся къщи с съндъци. Ма и хора, това село, дето намерих, също не е много богато. Буквално съм виждала села с по 50 къщи. Тук има май има съндък. Да, има. И тези дървета ще ми трябват някой ден, за да построя нещо, ако ми трябва дърво и няма дърво близо до мен, защото винаги така се оказва и нямам късмет. Но хора, не знам, буквално са ги залепили за пещериците с къщи. Не идват ли зомбита? Буквално ще да кажа кърлежи. Айде. Да събивам този хляб на едно. Имам 9 хляба. Така, сега ще стоя в някой от къщите. Там нагоре искам да се кача. Ама няма как. Или пък може би има. Да, в този съндък нищо не съм взимала. Тук си това легло. Какво имаше? О, хора, днеска доста желязо намерих. 6 плюс 3, 9 желязо. Това си ми е достатъчно. И сега ще видя някакъв селянин, ако мога да търгувам с него. Тук има някакво коте. Той да го избяга. Щях да кажа да го затворя и после да имам риба да си го взема. Ама той избяга бързо. Какво направи? Какво иде? Я мога ли да таковам с този търгиша? Окей. Добре. Някой ден ще търгувам с този. Мисля да се направя нещо като къща, ама да не е къща. Там да живея за него за няколко дни. Когато се берат там тези неща, да получа прятите, кирките, мечовете, там каквото са. Сега ще купая дърво с ръка, сега ще купая от земите, да се кача там горе. Да, фотка. Две. Я чакай. Опа. Бирен. Това, което буквално бяга от мен. Правилно съндък. Буквално този съндък почти нищо не намери. Там горе има една къща, на която сложа.
Буквално отгоре гледката е доста яка. Хора, буквално мисля да търся... Има едни розови дървета. Мисля да търся от тях, но после. Защото сега ме мързи. Какво стана? Айрон голема е тук. И си е така. Къде има ряпа? Или там червената, като се иде. Буквално май гледах да има още една ферма някъде. Май беше нагоре. Да, нагоре. Щях ме прогони някакво зомби или скелет и го убивам и ги бягам. Не, той е май на вътрешно. Ето тук имам моркови, имам и картофи. Мога да подканя някакво прасе или заек. Прасе ще мога да заек нещо. Наблизо няма. Трябва да ходя в пустинята да реди един прост заек, но на мен не ми се ходи. Защото там може да срещна. Има едно такова жълто зомби. Не знам даже как му е името. Дали се казва жълто зомби или как се казва пустинно зомби, ако се казва. Просто не се естествено, че ще се пребивам. По това сметката. Буквално никъде не намерих седло. Но както и да е. Ряпа, откъде ще намеря? Ряпа. Буквално хора мисля да се направя една постройка. Сега може да е много мизерна, но какво да се прави? И тази постройка няма да е като къща, просто отгоре ще седа и ще наблюдавам да идва някакви зомби, спалнова, средството, за да ги убивам и да си вземам нещата от тях. Паяка може да ми помогне да въдица. Където може да ми помогне да спремам стрели. Така.
направих, не знам. Не, няма да слизам вътре, за да се видявам, не. Не, падам, не. Да, готов съм. Ще си сложа една врата, някакви стълбички и да, това ми. Отгоре ще спа. Сега ще изпочупя едно дърво. Легло в мен имам ли? Имам. Знам, че не е хубаво сега да чупя тези къщи, но няма друг избор. Така. Какво мога да си... хора, отивам да спа, че аз докато съм мисля, някой зомби ще ме отрепе. Като си знам късмета. Изчезва и от тук е. Аз имам легло, ако се идвам. Така. Добре, това... Не. Ще направя това. Една врата ще направя. Нямам повече дървета. Но ми стигат, да. Стигнаха ми. Първо вие иначе ако сте играли Майнкрафт, виждали ли сте род в овца? Така. Хора, забравих да си направя стълба. За стълбата ми трябва дърво. Не точно. Ама така. Хайде бе. Ето тук. Така и сега стълбичките за сега направим. Това ще го махна. Къде да се направя стълба? Няма откъде да се направя стълба. Чакайте да напиша стълба.
трябвало да ги направя в пръчки. Окей. Айде, сега мога да се направя стълба. Окей, ето, готово. Направих си стълбички. Не, май не съм бях направила, но не ми е нужно. Така. Така ще съм. Ето така по-хубаво. В кавички. Не. Сега ако падна, не знам. Да, така бива. Имам малко място. И оттам айде. Готови сме. Сега да си уредя, ако дойдат да ме нападнат, това после ще го взема. Без това няма да ходя в недъра. И ако някой скелет ме цели, ето така, идвам, стрелякам, готово. Така, готови сме. Буквално сега не знам какво ще правя. Може би ще се направя ножици. Или пък защо сами? Не. Буквално тук има риба, но няма да отивам в тези води, защото някакви драунери ще ме нападнат. Ще ме нападнат. Тази музичка ме стресна. Тя така се върви. Просто гледам отгоре дали има още някакви къщи. Няма малко конче. Здравей, я погледни ме в очите. Не може сигурно. Спокойно, това е, което скърца е леглото ми, защото мърдам. Чакам да стане нощ. И сега мисля да направя нещо тъпо. И то е да плаша селените с една камбанка. След тази камбана да ги плащат. Да. И хората казват, че ако убиеш тази камбана, просто селените си мислят, че идва някой
Буквално сега малко стъмнява и ще чакам зомбита, тъпи, грозни скелети да идват. Не мога да откривам. Да, вече се стъмнява. Буквално ще глекна тук и когато стане напълно вечер, ще се обърна и ще видя колко зомбита и грозни същества има. Никога правят си инструменти, с които да ги бия, ако дойдат. Правиш, че ще грозни същества някакъв. Правилно, идват ли някакви зомбита или нещо такива? Ще седа ето тук. И ще ги чакам. Буквално нищо не идва. Пък е вечер. Не знам защо, но нищо не идва. Хора, епизодът се приключва тук. Ако искате втора част, пишете в коментар.